24 мача, 75 гола, 15 победи, 9 равенства, изненадващи резултати, категорични победи и драматични развръзки. В този епизод кой впечатли и кой разочарова след първия кръг в груповата фаза на световното първенство. Здравейте, аз съм Ники и вие гледате канала Board Game. Безценна помощ в днешното видео ще ми окаже моят колега и се радвам, че мога да кажа приятел Георги Славчев от екипа на Диема и Нова телевизия. Казвам му добре дошъл в света на Board Game. Здрасти, Жоре. Ники, здравей! Разбира се и на всички твои, ползваме ли думата сабскрайбъри, но така или иначе зрители и приятели, вярвам, сред тях, така че наистина и на мен ми е много приятно да се чуем и да поговорим малко на първо място за световното първенство. За мен винаги е удоволствие, знаеш, да комуникираме за спорт и за футбол още повече. Именно на тези, които ни гледат, казвам, че очакваме тяхното мнение за развитието на Мондиала до тук. В коментарите ще се радваме да оценят работата ни с по един лайк и да последват Board the Game. Аз ще опитам да бъда максимално добър домакин, така че искам да ти дам думата. Искам да започнем с някой отбор, който те е впечатлил. Имаш пълния избор от 48 тима. Ясно е, че някои загубиха. По-скоро те е впечатлил някой, който е спечелил, но давай. Аз след това ще се ориентирам по теб и ще прибавям по нещичко от мен. На първо място трябва да кажем, че със сигурност след решението на FIFA да разшири бройката на отборите до 48 ще бъде малко по-трудно и за нас, защото след първото завъртане в груповата фаза, естествено, впечатлилите на база 48 отбора са повече. Разочаровалите обаче също може да кажем с приятните впечатления. Естествено, няма как да не започнем от домакините от Съединените американски щати на Маурисио Почетино, които разбиха Парагвай с 4 на 1 след едно вихрено полувреме. Мисля си обаче, че може би колкото и да е банално, трябва да поговорим малко повече за Франция, за Англия сред основните тимове и естествено за кой друг, ако не за Лионел Меси. Ако искате да спечелите висок клас реплика на топката от Мондиал 2026, отворете страницата на Board Game в Instagram, за която ще намерите линк в описанието на този епизод. Открийте публикацията за нашата игра, изпълнете условията за участие и в деня на финала може да се окажете големия печеливш от томболата за трайонната късмет. Добре, избери си с кой състав ще започнеш. Аз бих казал за Англия и Франция, че ме впечатлиха в рамките на по едно полувреме. Да кажем от фаворитите, който ти така те изненада, може би с начина, по който влезе доста добре в първенството. Влизането в един шампионат, ясно, винаги е трудно, но замисли се, Аржентина почна слабо, отменен гол на Алжир. За Франция и Англия ти вече сподели твоето мнение, ясно, и те започнаха с малко по-тромави първи полувремена. За испанците какво да кажем? Там естествено разочарованието властва. Същото до голяма степен важи за Португалия и за Бразилия, естествено, защото те трябваше да догонват в резултата срещу Мароко и като игра, и като резултат очевидно. Така че наистина, ако искаш тогава да започнем от хет-трика на Меси. Да, нека да започнем от него. Страхотно представяне. Имаше някои спорове през първото полувреме около едно негово нарушение, както изглеждаше, за което не получи дори жълт картон, така че някои хора веднага се хванаха за това, че можеше и да не стигне до хетрик, но в крайна сметка отново той е голямата звезда, дори 4 години след Катар, макар и самия той да не вярваше дали ще стигне до това първенство. Добре, първо с това, което искам да уточня, не съм заклет привърженик нито на Меси, нито на Роналдо, но ми се струва, че, знаеш, сравненията са неизбежни и ще си позволя да направя едно такова. Лионел Меси се ориентира по-добре от Кристиано Роналдо, какви са неговите възможности и как може да бъде по-полезен на отбора. Ясно е, че и Меси, и Роналдо дават такъв, грубо казано, на Лионел Скалони и на Роберто Мартинес и си мисля, че Лионел Меси много по-добре усеща, сега тук ако сравняваме егото на двамата, мисля си, то ще е до небето, така че трудно може да говорим за по-малко его от гледна точка на Лионел Меси, но мисля си той по-добре се ориентира какво може да даде на Аржентина и какво може да получи Лионел Скалони, използвайки Меси от първите минути. Да, нарушението е факт, аз обаче не съм фен на това футболната игра да се мери и да се реферира, дори ако искаш по стоп кадри, защото изгледал си ситуацията, вярвам и нашите зрители достатъчно много пъти, за да знаят, че там нямаше интензитет, нямаше грубост, нямаше
Тоест, грубост имаше естествено, но си мисля, че наистина това е на прага на червения картон, не е отвъд него. Искам и се да погледнем и отвъд световния шампион в случая. Аз съм си записал, честно казано, и може да звучи банално, ти спомена един от домакините, Съединените щати. Аз изобщо не очаквах, че там ще стигне до толкова категорична победа срещу Парагвай с 4-1. Много ми хареса начина, по който американците играеха с висок интензитет, много директен футбол, опитваха постоянни атаки, което ми направи страхотно впечатление. Чудесна победа с 4-1, но според мен успеха на Мексико също беше много важен и мексиканците също показаха едно доста добро лице в откриващия мач срещу Южна Африка. Доста напрежение, всички погледи са вперени в теб. Сигурен съм, че и много хора очакваха грешка на домакина, именно заради огромния натиск от фенове, от привърженици, целия свят те гледа, но бе постигната една чудесна победа. Така че мисля, домакините започнаха много добре, за разлика от Канада, и от тук насетне ти можеш да си избереш. Аз съм си записал дори нации като Австралия, като Египет и Конго, които постигнаха неочаквани равенства. Мисля, че има доста отбори, които не сме очаквали да стартират толкова стабилно и дори бих казал без особено напрежение, поне такова, каквото съм си мислил, че ще има в тези тимове. Знаеш, Ники, ти с тези равенства, които цитира, да кажем, на Демократична република Конго, защо не и на Кабо Верде, отваряш една съществена, една основополагаща за модерния футбол тема, и тя малко или много е свързана с, да кажем, висшата лига на континентално ниво като отделен шампионат, защото ясно е, в Премиер Лиг вече всички отбори имат възможностите да плащат огромни заплати на топ футболистите от стария континент. Нямаме нужда от примери. Нашите зрители са достатъчно запознати с това, което се случва в висшата лига от 92-а насам, но особено силно в последните 10 години. И факта, че там характера на първенството се определя от невероятната способност на отборите вече да привличат топ футболисти, да се бранят достатъчно добре, достатъчно научено, и това малко или много се пренася в световен мащаб, защото със сигурност виждаме, че тимове като Кабо Верде и, разбира се, Демократична република Конго са научени отбори, каквото и да означава това, могат да противодействат на топ играчи и на топ тимове. По-скоро, както и ти отбеляза още в началните си думи, Англия и Франция са тимовете, които направиха най-силно впечатление. И как си обясняваш, че първите им полувремена бяха доста трудни, стратегически ли започнаха по този начин, или просто им трябваше малко време, за да се напаснат и към условията и да разгърнат потенциала си? Англия си имаше и своите проблеми, дори и Франция в крайна сметка, но стигнаха с едни доста силни 20-30 минути през вторите полувремена до чудесни успехи. Да, мисля си, Томас Тухел и Дидие Дешан малко или много са в позицията на Роберто Мартинес, който едва ли не при подписването на договора с Португалската федерация някакъв анекс най-вероятно е имал, който го е задължавал да ползва Кристиано Роналдо. Изговори се страшно много по темата, връщайки се обаче на Англия и Франция. Естествено, напрежението при подобни топ фаворити с топ футболисти властва, и мисля си, това е основната причина за тези малко може би напрегнати първи по времена, не толкова стратегически, е причината да гледаме това съответно за Франция срещу Сенегал и за Англия срещу Хърватия. Ще ти кажа и още някои, съответно на нашите зрители от тимовете, които ми направиха добро впечатление. Марокко заради много бързата игра, динамичния футбол срещу Бразилия, имаме и отделен анализ на канала Board the Game. За срещата записал съм си австралийците, тъй като след малко ще кажем най-вероятно, че по-скоро турците ме разочароваха. Австралия с контратакуващ футбол стигна до победа с 2-0, което аз изобщо не очаквах. Мисля, че споменах за Швеция, изобщо не съм очаквал, че там ще стигне до 5-1 срещу Тунис, и си мисля, че представителите на Трек Ронор, които знаеш имаха проблеми в последните години изобщо с класиране, едва ще използвам жаргонния израз, додрапаха до световното първенство. Сега изведнъж, може би вече освободени от това напрежение, те са на Мондиала, разполагат с отлични футболисти и мисля, че сега вече го показват. И да, споменах, от Египет не очаквах да изглежда толкова уверено, толкова остро, толкова целеустремено срещу състава на Белгия, но не бих казал, че белгийците мен са ме разочаровали, тъй като създадоха доста положения. Гледах мача, просто топката не влезе, докато Египет взе максимума с тази точка, и много хора говореха, че Демократична република Конго е подготвен отбор. Аз не мислех, че са чак толкова добре построени, но те си играха супер смело срещу Португалия. И може би от тук да те вкарам и вече в темата, ти спомена за Кристиано, защо пък Португалия и Испания, например, разочароваха. И тук трябва да намесиме и страхотните изпълнения и от вратаря на Кабо Верде, и от целия тим, от постройката в защита, защото може би това е състава, който обра
огромна част от вниманието и така мненията на хората и коментарите след първия кръг. Пожелавам ти в този ред на мисли ти да обереш поне малка част от последователите, които обра Возиня след това, което направи. Няма нужда да се спираме пак на този ръст от, не знам, 10 000%, примерно от 50 000 на 5 милиона последователи. Така или иначе, Ники, със сигурност това, което трябва да бъде отбелязано и за пореден мундиал, то е ролята на централния нападател, защото, цитираме Тиенри Енри, Кристиано Роналдо е поставен в ролята на номер 9, но той нито е деветка, нито знае как да играе като деветка, а може би си мисли, че може. Разбира се, когато си говорим за човек отбелязал 1000 гола в професионалния футбол, подобни коментари могат да звучат нелепо, но в крайна сметка за пореден път в португалския национален отбор това се вижда. Испанците пък също страдат от липсата. Не съм си помислял, че някога ще го кажа, но от футболист като Алваро Мората, защото не съм му най-големия почитател. Феран Торес и Уерсабал с някои пропуски срещу Кабо Верде. Ники, мисля си, ще се съгласиш, много важно уточнение и за мача Испания-Кабо Верде важи това и за Португалия срещу Демократична република Конго. При малко по-различно стечение на обстоятелствата, при удар на Феран Торес под гредата, а не в нея, при запазване на аванса на португалците по времето, можеше да си говорим съвсем различни неща, така че трябва да направим това важно уточнение и може би Де Фуенте и Мартинес ще посочат на своите футболисти, че не е краят на света този равен резултат съответно срещу Кабо Верде и Демократична република Конго, така че да, място за паника няма. Тук въпросът е как ще отговорят на убийствените критики на Иберийския полуостров и португалци и испанци, но липсата на изявен централен нападател в двата лагера ми се струва, че може да бъде проблем. Разбира се, и аз, и Марка, и всички анализатори около испанския национален отбор се запитаха защо бе извикан Борха Иглесиас, при положение, че срещу отбор, който е наситил наказателното поле по този начин, единственият таран така и не се появи на игрище. Аз си признавам, направих и едно от последните си видеа за една от големите нации преди шампионата, точно за Португалия, 2 дни преди срещата. Казах, че много ми се иска да видя как този тим няма да е фокусиран около Кристиано. Не видях нещо различно и затова оставам с един доста горчив вкус в устата. Аз съм си записал швейцарците, които направиха равенството с Катар, турците, които ме разочароваха. Аз мислех, че те ще са една от приятните изненади на първенството, пък може би дори и Бразилия разочарова. Да, със сигурност си струва да поговорим по тези теми, но е важно уточнение, че Турция, например, отправи 30 удара срещу Австралия при малко по-внимателна игра при контрите на австралийците. Може би Турция щеше да очака своя момент. Така или иначе обаче тези 30 удара сега не доведоха до кой знае каква стойност на очакваните голове, защото голяма част от тях бяха блокирани и така нататък. Но нещо, което също трябва да отбележим, и то е много важно, много съществено, е факта, че Винисиус го каза сам. Теренът, на който игра Бразилия до Ню Йорк, в Ню Джерси, въпреки че беше поливан обилно и по време на паузите за вода и преди полувремената, се изсушаваше много бързо. Топката е с малко по-странна, от малко по-странна материя, малко по-бавна, така да се каже, малко по-тежка. И мисля си, това е една от причините за играта на Испания и на Бразилия. Винисиус каза, на този сух терен няма как да играем с тази флуидност, на която Анчелоти държи и която се иска от нас. Същото в голяма степен, макар и да не се търсят оправдания, важи за испанските футболисти на Де Ла Фуенте. Така че, мисля си, всичко това влияе в огромна степен на представянето на тимовете. Интересно как ще се разгърне, как те ще се адаптират към това в течение на шампионата. Както и ти отбеляза, и това е много важно да бъде подчертано дебело, не може да говорим за някакво буксуване на Португалия, Испания и Бразилия в първите мачове, и Белгия ти отбеляза, тъй като това са едни, да ги наречем от гледна точка на резултата, поне стратегически хиксове, каквото и да значи стратегически хикс за Испания срещу Кабо Верде, но равенства, които не влияят толкова много, може би и на крайното класиране, защото например, Белгия бе облагодетелстван от равенство от другия матч в групата, Испания също, защото Уругвай не спечели срещу Саудитска Арабия. Много хора останаха разочаровани от Уругвай, между другото, но аз не мисля, че Албиселесте са някакви изявени фигури в своите редици или с нещо, което да води до разочарование, при положение, че Саудитска Арабия, знаем, победи
Аржентина в първия си матч преди 3 години и половина. С нашия добър колега и приятел Ники Брешимов си говорихме преди първенството за много притеснения около политизиране, проблеми с феновете, визови режими и така нататък. Какво е твоето впечатление към момента от Мондиала? Изгледал си достатъчно и си ги отразявал. Имаш ли това специфично усещане на световно първенство през лятото? Да, разбира се. Въпреки всички тези притеснения, за които ти говориш и за което стана въпрос там в него непосредствено преди началото на първенството, да, остава едно усещане за още по-голямо лицемерие от FIFA с начина, по който Джани Инфантино пляскаше на Меси или така нататък, с начина, по който обаче и американската държава най-вече, за разлика от Мексико и Канада, се меси в работата на FIFA, защото бях и в Катар и в Русия, там остана усещането, че под една или друга форма FIFA налага това, което иска като организация на Русия, например, с факта, че билетите тогава означаваха и даваха правото на феновете да влизат без виза, или пък в Катар, малко страничен фактор, но все пак някакви възможности за консумацията на алкохолни напитки, които неминуемо съпътстват подобни форуми. Този път остава впечатлението, че американците налагат до голяма степен своята воля с забраната на сомалийския съдия, с тарашенето, отново да използвам малко по-шаргонна дума на отборите, и с всичко това, което се случва. Най-вече с иранските футболисти, които нямаха възможност за възстановяване, трябваше да се качат на самолета за Мексико 2 часа след последния съдийски сигнал срещу Нова Зеландия, и това вече чисто спортно-технически влияе, може би, на представянето на иранците, така че може би с напредването и, разбира се, на времето се стига до тази прекомерна комерциализация, пък от гледна точка на паузите за хидратация, която не е по вкуса ми, но в крайна сметка какво може да се направи. За нас като фенове и любители остава само да говорим по тези теми и все пак можем да направим поне това. Надали ще променим нещо, но е по-добре, отколкото да си мълчим. Жор, много ти благодаря, да се надяваме на едно чудесно световно и от тук нататък също.